На 20 декември 1943 г. по обяд воят на сирените оповестява на столичани идването на противниковите самолети. Смесено въздушно съединение в състав от бомбардировачи и изтребители, общо около 250 броя на височина около 8000 метра, влита в България от към югозапад и се насочва към София. Летците на царство България, водени от своя командир, отлитат, за да срещнат противника преди да е дошъл на столицата. Сред тях е и поручик Димитър Светозаров Списаревски, само на 27 години. Започва страшна битка. Няколко бомбардировача на противника са свалени. Списаревски сразява една крепост. Другите хвърлят бомбите си на полето и обръщат назад, преследвани от наши изтребители. Но една група, водена от командира на съединението, упорито следва своя курс към София. В този момент Списаревски, останал без боеприпаси, той решава на всяка цена да обезглави противниковата група. Но няма с какво друго, освен с неговия несъкрушим дух и сърце от метал. С грамадна скорост и точно насочване той връхлита като истинска торпила върху крепостта Водач. Двете машини се раздробяват на хиляди парчета. Така загива капитан Димитър Списаревски, чието идеал е бил да загине с чест за царя и родината в стихията на въздушния бой. Този храбър български летец чрез тази храбра смърт се окичи за вечни времена с ореола на величието и безсмъртието. В този бой загива и друг храбър царски офицер, поручик Георги Кюмюрджиев. Вечна слава на безсмъртните герои. Капитан Димитър Списаревски е първата българска жива торпила. Радио Лондон посвещава специална емисия на този бой и се спира на подвига на Списаревски, а от Токио искат подробности от биографията му и описание на неговия таран. Вие знаете, че Япония е родината на първите живи торпили. Капитан Димитър Светозаров Списаревски е роден в град Добрич на 19 юли 1916 година. През 1934 година постъпва във военното на Негово Величество училище, но за самоотлъчка една нощ от училището е изключен и изпратен в 6-ти пехотен полк. След това за проявени военни качества, по препоръка на командира на полка, отново го приемат във военното училище, което завършва през 1938 година. Изпратен е на обучение в Германия и е определен заедно с още 3 летци да специализира в престижната изтребителна школа Вернойхен. Искам да се върна към капитан Димитър Списаревски. Знам следната история, която се е разиграла в офицерското казино в Германия. Германски летци, докато се веселят, отправят язвителни думи, уронващи достоинството и името на българското офицерство и войска. Списаревски не могъл да понесе подобна обида, скача и започва да ги бие. Началника на военното училище успява да сложи край на боя, но като установил причините за случката, изправя пред този български офицер, като заявява, че би се гордял, ако разбере, че някой от неговите офицери така решително и твърдо защитава националната чест и достоинство на своя народ, както този млад българин. Връща се в царство България през 1939 година и е включен в състава на 6-ти изтребителен полк Карлово. През 1943 година лятото е избран и командирован като офицер-наблюдател към германските изтребителни части на канала Ла-Манш. И след няколко месеца в първия си бой загива. За съжаление, великият подвиг на героя потъна в забрава по време на мракобесното комунистическо робство. Заличена бе улицата, назована на негово име в родния му град Добрич, и преименуване на Народен съд. И комунягите не даваха да се говори за него и за другите царски летци, загинали в боевете. Бог да прости всички жертви, които царство България даде в тези боеве.